се включва в проекта роля на културата и културното наследство в регионалните политики за устойчивост на туризма и ще се бори за наградата Чартс. Предстои изготвянето на проектно предложение, с което Бургас да се представи. В рамките на проекта роля на културата и културното наследство в регионалните политики за устойчивост на туризма е създаден конкурс за развитието и популяризирането на културния туризъм в Европа. В него могат да кандидатстват всички туристически дестинации от Европейския съюз, Норвегия и Швейцария. Целта е да се повиши популярността на европейските културни и туристически дестинации. Изключително е важно Бургас да застане на картата, на европейската карта на страните с развит културно-исторически туризъм. Защото ние сме с богата история, с изключително красива запазена природа, с културно наследство, което сме съхранили. Това смятам, че е ценното, с което България трябва да привлича европейския, а не само европейския турист. Предстои бургаското общинско предприятие Туризъм да определи с какво проектно предложение ще кандидатства община Бургас. Според заместник-кмета Атанаска Николова, обединяването на общините в региона печели в популяризирането на областта. Хубавото е, че няма ограничение. Всяка една община или регион може да кандидатства с повече от едно предложение. Моя апел към всички е да се включат активно, защото това е начин да промотираме България като богата държава с богато културно-историческо и природно наследство. Културен център Морско казино в Бургас, Безистенът в Ямбол, операта на Стара Загора и природен феномен Халката в Сливен са успешни проекти за популяризиране на културата и изграждане на устойчив туризъм на партньорските общини.